дошли в моя YouTube канал. Това видео е на тема кратко представяне за мен. С какво се занимавам и за моята дейност. Казвам се Радослав Ангелов и се занимавам с ясновидство и ритуали повече от на 10 години. Помагам за различни житейски ситуации, гадая на различни неща, говорим като карти, Ленорман, восък, кафе. В тези видеа в моя YouTube канал ще разберете повече за моята дейност, за моята практика, за нещата, които знам, за нещата, които се предават от поколение на поколение. И така, нека да започнем с темата, която съм избрал за това мое първо видео, която и не е случайна. То е както и за представянето, за първото ми видео. Темата, по която ще си говорим, която ще разгледаме днес, е вълшебното начало. За старите българи началото се вплита в една дълга традиция, в която равностойно и вдъхновено, преплетени в неразличимото време, участват както праезически представи, така и по-нови християнски образи и символи. И така, най-напред земя и хора нямало. Навсякъде било вода, имало само Господ и дявол, които живеели заедно. Дяволът извадил малко пръст от дъното на морето, но Господ благословил тя да бъде земя. Така пък заедно участвали в сътворението. В началото земята била мека, като каша. Постепенно в продължение на много години се е втвърдила. Казват, че обла е плоска като тепсия, като любеница или като кълбо. И ако се тръгне от едно място и се върви в една посока, то пак ще се стигне на същото място, откъдето сте тръгнали. Земята се върти на ос, това е въртележка. На едната страна се намира зимата, а до нея се върти пролета. Наредени са пролета, лятото и есента. Кълбото се върти, едновременно с него се въртят и затова се сменят и сезоните. Около земята е завита змия, на която главата и опашката са заедно. Тази змия държи земята да не се разцепи. Краищата на земята завършват с висок бряг, от който започва морето и най-накрая е към небето, което я е захлюпило изцяло. Мястото, където земята и небето се нарича край свет. Там живеят слънцето, самодивите, змеиловете и болестите. Там, където изгорява слънцето, е началото на земята. Там, където залязва, е краят на земята. Тъкмо там е и раят. В онази митична древност, в онази митична далечност, небето било близо до земята и хората можели да докоснат луната, светила от него и нощите не били толкова тъмни, но и небето и светлината все пречили на някого, хората ставали все по-лоши и имали все по-малко нужда от тях и небесните светила се отдалечавали бавно и полека. Докато в крайна сметка избягали съвсем надалече, където са си и до днес. Същото станало и с Господ, и с светците. Било далече, когато имало време, когато те са слизали и се бродили по земята, влизали са в къщите, дарявали са или са наказвали всеки му според делата, според заслуженото. Човек можел да ги приема в дома си, да бъде близо до тях, но ставал все по-грешен и все по-притеснен от близкото присъствие на светостта, докато дошъл момента, в който Господ отчаян сърдит от това грешно човечество, тръгнал да се отиде завинаги. Не щеш ли обаче след него тръгнала и земята, поне не желаяла да остане без своя Господ. Всичките й части се напредвидили коя да бъде по-близо до Бога, като видял Господ това, рекал два пъти: стой, земю, аз пак ще дойда при тебе. И земята се спряла там, докато била стегнала. Местата, по които Бог минал, се издигнали по-нависоко. Това днес са планините, другите пък останали по-наниско. Това са полетата. Земята тръгнала след своя господар, но хората не можели да го сторят. Те трябвало да останат тук на средата на световете и да се борят за своето съществуване.
да се опознават бавно и полека законите на живота и на вълшебната природа и да воюват непрестанно. Природата да преминава в култура, да става все по-подвластна на човешките познания и човешкия опит, да се подчинява на човешката воля и на човешкия интелект. Детството на човечеството съвпада с това на старите българи. Предстояло им откриване на още толкова много за тъмните бездни, родини на сенки, демони, огнедишещи дракони, треглави чудовища, съсипващи красавици, вили, самовили, немилостни орисници, за живота на първите хора в небесната райска градина. Как Господ ги изгонил на земята да се трудят и в мъки и незгода да дадат началото на човешкия род. Какви деца са отгледали Адам и Ева и как се е пръснала Адамовата челяд по посоките на земята. Как се научили да орат, да сеят, да тъкат, да строят домовете си, как откривали различните занаяти, как в труд и в лишения, се мъчили да бъдат добри, щедри и справедливи, да се обичат, да си помагат и да вярват, че някога след много години ще могат да се върнат в първия дом на човека, в онзи чуден кът, който му е бил отреден по замисъл. Докато това стане, е възможно за всички хора, избрани по замисъл, докато това са хора възможни, хора с възможности, езически жреци, светци, народни лечители, магиосници, такива хора като мен. Успявали сме за миг да надзърнем там, да донесем частица от райското, понякога и демоничното познание и помощ за просто смъртните. Това беше, като вълшебното, магическото начало. В моите видеа ще се говорим за различните ритуали, за различните обреди, за различните същества, какво са правили българите, какви са реалните ритуали. Освен за самите ритуали, ще давам и пояснения защо се правят и така нататък. Ще ви науча на тези неща, които са забравени, които едно време нашите деди, прабаби, прадядовци са знаели, са правили, а днес вече са, така да го кажа, са изчезнали. Слава на Бога, не напълно са изчезнали, защото в някои краища на България, особено по планините, по Родопите, има такива хора, които, така да го нарека, светила. Има такива хора като мен, светила, които трябва да просветят народа към доброто. Аз вярвам, че доброто се връща. Когато направиш добро, то ти се връща обратно. Когато направиш зло, също ти се връща. И затова нека, скъпи приятели, трябва да се стараем да правим добро. Направеното добро има голяма сила. Ако се интересувате и ако са ви интересни, ако ви е интересна моята тематика, ще се радвам да се абонирате за моя YouTube канал. Чао, чао и до нови срещи!